Да, според регламента на Нова телевизия предоставяме възможност за безплатни участия в актуалните предавания на кандидати от парламентарно представените партии, кандидати за тези избори, за национален и за европейски парламент. Днес в студиото е Кристина Петкова. Здравейте. Здравейте. Представител на Продължаваме промяната, Демократична България, част от листата в 25-ти район в София. Добре дошли и добро утро. Да започнем с въпрос, който засяга най-вече партньорите ви от ПП. Говоря за разпространените записи, особено онази част не се чува много добре, не е ясна, но се говори за кеш, за финансиране, за осигуряване на финансиране. От това, което вие чухте и разбрахте и говорихте, може би неофициално с вашите колеги и партньори, прави ли се опит пари в брой с неясен произход да се вкарат под формата на дарения, разбити през други дарения, по-малки, да речем, на служители, заобикали ли се закона? Е първият ми въпрос. После ще поставим въпроса и за това дали ви подслушват. Това е големия въпрос. Когато го чух, първата ми мисъл беше кой и защо е допуснал водеща политическа партия в централата на водеща политическа партия да бъде... Ще го коментираме след малко. Това е, защото ако подобно нещо се беше случило, да кажем, в Германия или в някоя друга западноевропейска държава, скандала и фокуса на скандала щеше да бъде именно това. ДАНС е време да си свършат работата. Служебният министър-председател да разпореди на ДАНС да извършат проверка. Как и защо? Това е големия въпрос. Разбрахте ли? А не какво се чува на записи. Кой е записвал? Понеже е важен въпрос, дали това е държавен ресурс? Дали това е служба, дали това е частно подслушване, дали това е Алексей Петров, дали е вътрешен човек, какъвто случай имаше с предишен запис? Тези и още отговори трябва да чуем от страна на ДАНС. Не е моя работа да разследвам, нито на колегите. Ние няма как да знаем как и защо е осъществено, по какъв точно механизъм. Но факт е, че скандала е в тази посока. А вашите колеги, кой и защо си го е позволил? Казаха ли ви вашите колеги къде е воден този разговор? Дали в централата на партията? Доколкото знам, имаше в централата. Намеци за ресторанта на Алексей Петров. В централата. Мисля, че на Чаталджа. Там. Да, доколкото знам, на Чаталджа. Другото обаче, госпожо Петкова, в този запис се говори за неофициален кеш. За кеш в чували или кеш в турби, това какво означава? Това означава, че това са някакви записи, в чиято автентичност ние дори не можем да бъдем сигурни. Затова казвам, институциите да вканат да си свършат работата. Въпросът е вие какво тълкование давате пред гражданите. Това е тълкованието, което даваме пред гражданите. Има ли средства, които са неофициални, нелегални, събирани не по правилата, които по някакъв начин трябва да бъдат изчистени, изпрани, така че да станат официални? Съжалявам, че ще го кажа, но това са нелепи обвинения. Всички одити са минали, всички проверки сме минали успешно като коалиция. Не е това фокуса на скандала, а именно липсата на служби. Къде е Държавната агенция за национална сигурност? Дълбая в същината на проблема. Аз и в рамките на 49-то Народно събрание се занимавах конкретно с работата на ДАНС по отношение на българското гражданство и придобиването. Те и там не са си свършили работа. Прочетох следното тълкование на ваш опонент политически. Според когото е масова практика, определени хора, които не желаят директно да се обвързва тяхното дарение с съответна партия, да дава пари в брой и партията да ги разпределя през вече официални дарения на хора, работещи в някаква фирма, да речем. Акцента беше, вас ви хващат. За това въпросът е дали има такъв механизъм за заобикаляне на закона, когато има проблем с легализиране на средства или ако даден бизнесмен иска да е анонимен по една или друга причина. Нали за това има институции, които да извършват проверки и на документите, и на отчетите, които дават всички политически партии. Законът е срок. Ние и Демократи за силна България, Демократична България и цялата коалиция Продължаваме промяната Демократична България спазваме стриктно закона. Направи впечатление нещо, когато се появи първия запис, вашите колеги от Продължаваме промяната го публикуваха.
Не казаха, той е манипулиран, рязан, лепен и така нататък. Вчера вече чухме обвиненията и че записът е манипулиран. Според вас, кой стои зад цялото това нещо, което пък днес дава повод на вашите политически опоненти да казват, те купуват избори, те перат пари, те са за затвора? Тук коментар ми може да бъде само един крадец, вика дръжте крадеца. Наистина е нелепо и тежко несъстоятелно. Пак ще кажа за четвърти път. Фокуса на скандала и изобщо същината на скандала е в съвсем различна посока. Аз разбирам колко по-удобно е да се върти около това по същество какво са говорили, с кого са го говорили и така нататък, но скандала е другаде. Добре, може и да има връзка между двете. Асен Василев казва, че има връзка избухването на този скандал заради негово изявление в ефира на Нова, как му било споделено, че Пеевски желая да е премиер, Борисов да стане президент. Асен Василев и вчера ПП направиха връзка между това изказване и че появяването на запис е някакъв вид отговор. Но чухте и отговора на господин Пеевски вчера. Пеевски твърди, че Христо Иванов е искал да стане президент, за да ликвидира Продължаваме промяната и да оглави дясното пространство, пък искал да предложи на Пеевски да бъде премиер. Освен усмивката ви, какъв още е вашия отговор на тези твърдения? Много е трудно да наистина да се даде сериозен политически коментар на подобни обвинения. Аз искам да ви върна в вчерашния ден. Със сигурност сте проследили вечерта какъв резил преживяха и ГЕРБ, СДС и ДПС в зала, когато ни свикаха на безобразното извънредно заседание от 7 вечерта за 7:30 нали вечерта. Нали ви искахте заседание за тока да има? Щяхте да събирате подписи, нали така? Да, точно така. Да, но не тогава. И по този силов начин. Ние събираме подписи, за да се свика заседание в удачно, нормално време, с уважение към колегите и към институцията. Ние вчера бяхме свикани в 7 вечерта за 7:30, при положение, че всички колеги си бяха вече тръгнали обратно по избирателните провали райони. Провали се това, нали? Айде, аз съм в 25-ти мир. Именно това е, провали се опита им, но важното тук е подхода. Този силов да се наложи. Те правиха 3 пъти опити, за да осигурят кворум. Обаждаха се на колегите си да се връщат. Мисля, че от Варна се бяха опитвали да връщат колеги, които вече пътуват. Да. Безобразие заседание, и погазване на тотална липса на уважение и към институцията, кажете ми, и към след колегите. Изборите. Нека да остане време да кажете какво ще правите след изборите. Този слоган с ГЕРБ може, но без ДПС валиден ли е? И чувате ли обратното? С ДБ може, но без ПП към вас? Да, този опит за разкол и интрига го чувам. Няма нищо вярно, искам да уверя и вас и зрителите ни. Няма разцепление, коалицията ни е абсолютно стабилна. По отношение на конфигурациите след изборите, те ги дават гражданите. Ние в рамките на предизборната кампания търсим доверието на хората. Ако има възможност за стабилно управление между вас и ГЕРБ, бихте ли влезли в такова управление или след всичко казано, включително и вчера, вече по-скоро затваряте тази врата? Аз бих казала друго. Ако ГЕРБ, СДС и ДПС имат мнозинство да заповядат, да управляват, да поемат отговорността най-накрая, да признаят връзката си, отношенията, в които се намират, и да поемат отговорност за действията си. Защото те в момента не го правят. Ние излизаме пред хората в рамките на този един месец кампания и търсим тяхното доверие да продължим реформите там, където бяха спрени. Защото можем да се заливаме с какви ли не обвинения и да си разказваме кой с кого какво е говорил в частни разговори, които са абсолютно недоказуеми, но да погледнем числата, да погледнем статистиките и резултатите. Факт е, че за 10 месеца страната ни постигна много повече, отколкото е постигнала за последните 12 години. Разговори с ГЕРБ ще водите ли? Казвате, ако те имат мнозинство, колкото е вероятно ГЕРБ и ДПС да имат, толкова и ГЕРБ и вие. В такъв случай, пак казвам, говорите ли с ГЕРБ? Конфигурациите ги дават българските избиратели. Ако ви конфигурират Възраждане, ще вземете ли такова тежко решение? Ако гражданите дадат, че вашия резултат е възможен да направи мнозинство с Възраждане и с някой друг?
взимайки повод от думите ви. Аз не смятам, че Възраждане ще са втора политическа сила. Ние конкретно влизаме е дори не, с увереността. Това е друга хипотеза. Да, това е. Говоря, това изречение, че гражданите дават конфигурацията, дали е честно към тях, имайки предвид къде сте ситуирани. Абсолютно честно е. И по точно същия честен начин, ние преди 9 месеца направихме необходимото, вместо да гледаме тясно партийния си интерес и да кажем никога с вас, защото имаме достатъчно аргументи назад в годините, защо това е тежка червена линия, ние подходихме отговорно към държавата, колкото и изтъркано да звучи, защото всички знаем и чуваме. Да, а това хипотезата? И се изтърка. И се изтърка не заради нас, защото пак казвам, за 10 месеца ние постигнахме повече от за 9 месеца, прощавайте, госпожа повече Петкова, отколкото хипотезата, за последните 10 аз, да, си ако все пак гласа на избирателя е такъв, че Възраждане качат и стигнат до втора позиция, това може ли да бъде основание да се съберете пак с ГЕРБ и с ДПС в евроатлантически формат, който наблюдавахме в последното управление? Не смятам, че това би могло да бъде основание, но нека да видим какви ще бъдат резултатите на изборите. Искам да използвам ефира ви, ако позволите, за да поканя и вас и всички наши зрители. На 30 май от 19.30 в НДК честваме 20 годишен рожден ден на Демократи за силна България. Благодарим за поканата. Поканата повече към избирателите. Журналистите сме в роля да сме равно отдалечени от всички. Благодарим ви за гостуването. В рамките на Здравей България в дните до изборите ще имаме, разбира се, интервюта и с други политически партии и представители, които каним след, за свободни участия. След новините Димитър Ганев и последното изследване на тренд. Благодарим. Какво казват прогнозите. Благодаря ви.